Здравейте, аз съм Shadow Hexy. Както виждате, днес играем Totally Accurate Battle Zombilator. И пичо е време отново да се развихрим и да ги размажем. Охо, добре. Сам е спалнало до тръбите, ако не се лъжа някъде на там бяха тия другите. Охо. Тук имаме веднага амуниция. Ако се чудите защо нямам фейскан, защото просто в момента не е удобно да включа камерата. Освен това, искам да ви кажа, че днес по някое време може да направя извънреден стрим, който да бъде през деня. Така че очаквайте стрима да бъде по всяко време. По принцип знаете, че в неделя не правя стримове, но днес ще се наложи да направя, понеже вчера стана провал. Имаше някакъв проблем с Twitch-а и бъгваше аудиото. Всичко бъгваше просто. И хората, които бяха, знаят за какво ставаше дума. То не беше... Кой знае какво, само е така пуснах. Аз даже и закъснях, понеже не се прибрах на време. Но, пичове, нищо не сте изпуснали. Така че, днес очаквайте стримче по някое време. Само амуниция, амуниция, амуниция. Както винаги, няма и оръжие. О, мале, това е като канун. Погледнете. Вау, окей. Изглежда яко, я да видим. Ще има ли нещо яко вътре, освен амуниции? Да. Обичайното. Което на никой не е нужно. Също е нужно първо да намерим оръжие, защото така безмислено е само да се пълням с идиотски работи. О! Зомби или човек? Зомби е като гледам. Добре. Вдигаме гарда. Размазан си. То до някъде е по-оферта да се биеш с ръце или с някое меле оръжие, отколкото с... Не, зависи да е. Ако си точен, ако си крив като мен, като гъс, по-добре не си взима оръжие. Бум! Той с юморци вкарва доста кръв, така че... Ако някой ми скочи, може да го ступам. И пък той може да ме разстреля като куче. Бум! Бум! А така. Давай, давай. О! Абе, какво е това? За първи път го виждам. Обърната къща, ама изцяло обърната. Леле, мале. Окей. Вау. И тук има... Има... Амуниции! О, да, защо не? Влизай, брат. Падна мъгла и се обърках. Сега не мога да се ориентирам на къде съм. Фак, чайте, че пък аз си пипам и DPI на мишката. Ще взема да се прецакам. И да сгафям някъде много жестоко. Сърна имаше доста хора, беше май почти фул или две места имаше някъде. Не иска да умира. А, там свети нещо. Аба аз съм че... Защо съм син, бе? Понитра съм червен. Ми не знам. Леле, мале. Не се знам от кой отбор съм. Ми който видя, шибам го и готово. Сега, какво да направя? Тук ще успея ли да вляза? О, да. Така, вътре съм. И какво да имам освен амуниции? А, паднах, спърнах се, фак. Господ ме наказа. Върна ме в младините. В проходилката. Така. Нататъка сме. Оу! Кравичко! Спри да му учиш и се разкара от мене. И как ми се лепна, не мога да го разтърва. Като мухи са, бе. Кацат и не се махат. Напоследък нещо много мухи почка да кацат върху мен и откачам. Иска да ми се разкарат. Като ми каца на крака и... Ритъм, какво ли не правя? Не, не. О, ето ги тия сградите, окей. Тук със сигурност трябва да има някой човек, но трябва да внимавам да не бъда екзекутиран. Преди нещо светеше от тук, така че трябва да настрик. Амуниции. Акс. Чайте. О. Това от кога го имам, бе? Елате ми! Сега вече мога да ми взят колкото искат. С този шотгън, направо... Направо... Един куршум в главата и са приключили курса. Пък ако тръгнат да се доближават, само лая брадата и направим... Режа главичките. О, тук има нещо друго. Още една брада, фак. Изтрябвала ми е. Куче.
Абе, той от моите ли е, бе? Хелло! А, от моите бил! Не го знам откъде, обаче направо го изтърбуших. Пратих го да си бере лайка. Леле мале. The grabber. Оу! Супер мощ! Нямам идея от нашите ли беше, не беше ли от нашите... Фак, нещо ръката ми превъртя. Побърка се. Иска да ми избяга от тялото. Паси ръцете. Не ме обичат собствените ми ръце. Не ги е само, трябва да ги отрежа. Сега хубаво имам две брадви, така и на двете. О, още един. Мали. Мали. И аз как съм бол от амуниции, направо. Ще ги разстрелям като кучето. Тук трябва да има още амуниции. Я. О, тук даже има. Далеч! Какво е това? Ми аз къде раздам. Помислих, че е сабия, ама не е сабия. Какво взех, бе? Леле мале! За кое имам толкова много... Как? Мале, каква е тази пушка, бе? Тя не се чува като сестра, леле, тялото ми ще избяга, фак. Хелп. Така. Ама е тая. Е най-акт. Светеща. Крабър. Направо. Ама за тая другата... 577, мога да си гърмя цял ден. Мале, само да не умра като някакъв нуб тука. Защото ще откача. Накрая ми се смикна късмета малко. И взех ама само помпи. Исках нещо по-бързо, нещо юзи, нещо АК. Да им напълна главите с лово, ама нищо да и това става, и това не е много бавно. Ама проблемът е, че не виждам никой. Само един човек убих. Взех си една светещата и вече съм Господ Бог. Сега имам късмета да видим това голямото зомби, отново ще го пръсна той, какво си мисли? Охо, охо, там виждам май живот. Живот или какво е? О да, зомби. Hello my friend. Ела тука. Те трябва да гърмим отблизо. Оу, изчезна. Чик, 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 чик. Бум. Али. Жалко, че това няма рейндж и стреля само отблизо точно, иначе ако стреляш и надалеч, леле. То не че надалеч не мога да стрелям с него, де обаче половината куршуми ще се разпръсна, то нали по два или колко стреля там. Така. Да видим около тази кула дали някой се върти. А, да едно. Ма най-много някой зомби да се върт така само. Оу, оу! Какво? Какво стана? Не! Не! Какво? Как? Как е възможно? Пичове! Тая игра заслужава да бъде изтрита и никога повече да няма игра. Кажете ми какво за бога ме уби! Герой ми се спъна като най-големия бавно развиващ! What the fuck, яло? Господ ли ме взе? Кой дявол ли ме взе при него? Леле мале! Нямам никаква идея, обаче играта със силност просто не ме обича. Някой гърми! О, веднага взимам револвер! След 2-6 куршума! Време е да пръснем на някой чуторката! Така, така, така. Мац, пис. О, взех още амуниции! Мац, пис. О, ето те! Пълни ме с лово! Мале, откъсна го! Обич, обич! Гери колко неща взех! Зомби! Зомби! Не! Защо не се чуват куршумите? Ах! Ах! Не! Ищете!
бе! Какво ми става? Изнасилват ме! Изнасилват ме! Не, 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 не! Братва! Братва! Не! За Бога, защо? Какво се случи? Спри да мерите с бъбърците, бе, брат, бе, спри! Ааа, не! Аз изтрънах целия факън пълните от два пъти! И тъпите зомбита не умряха! С какво за Бога са ги зобали? Мале, тия са... Не, пичове, аз отказвам, просто тая игра тотално превърте. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така, може да го харесате, доставете при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Освен това, пичове, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и бъде, че гледахте. Бай-бай!